Здравейте, мили приятели, аз съм Маги. Добре дошли в новия клип. Това е поредното видео от поредицата Приключенията на Пращо и Феликс. Това е рубриката, в която си говорим на изцяло котешка тематика. Споделям ви опит от нашия живот с котто Пращо, всякакви идеи за игри, за забавления, за котешки съвети, гледаме котешки приложения, пазаруваме котешки неща и така нататък. Добре дошли в новия клип. Днес ще си говорим за котешката ревност, защото, както знаете, от дома, от вече близо 10 месеца имаме бебе и Пращо до момента се справяше доста добре с Дивна. Първо ще ви разкажа всъщност как се справят те двамата един с друг и след това ще ви споделя как разбрахме, че Пращо ревнува. Да започна с новините около Пращо. Пращо навърши 4 години, някъде август-септември. Не сме сигурни кога точно е роден, но на 1 октомври станаха 4 години, откакто сме го осиновили. Така че в момента в инстаграма на Пращо тече giveaway с Феликс. Може да си спечелите храна от Феликс за цял месец, както и котешка чиника, котешка играчка. Вижте подробностите по-долу в линка или директно в профила на Пращо. Като победителите са цели 3 този път, така че участвайте в играта в Instagram до края на този месец. Както вече казах, Пращо и Дивна съжителстват добре. Дивна вече пролази, а Пращо е един от стимулите и да лази по-стабилно и по-бързо. Тя постоянно се опитва да го кали и да го скубе, а аз се опитвам да науча Пращо да бяга. Като цяло до тук Пращо и Дивна съжителстват заедно доста успешно. Дивна пролази, знаете, гони Пращо, разказах в предишния клип. Пращо бяга и за щастие все още той не се е опитал да й посегне или да я удере. Понякога даже ми прави впечатление, когато Дивна му пипа лапичката, той така се опитва да я погали и той нея, без да вади нокти, което е идеално. Не сме имали случай, в който Дивна да го скубе, въпреки че се опитвала, така че стискаме палци взаимоотношенията им да продължават да са толкова добри, колкото са си до момента. Любопитното е, че Праси защитава Дивна, когато Дивна плаче. Пращо идва при човека, който не се е погрижил добре за Дивна и започва да раздава юмруци, лапи. Тоест Пращо идва и почва да ме удря, понякога и зъб ми пуска, само и само да се погрижа бебето да не плаче. Да кажем обобщено, че те двамата като цяло се разбират. Иначе Пращо продължава да е същия белджия, какъвто си го познаваме, спини върху дрехите, опитва се да краде храна от нашата маса. Ние се опитваме естествено да го окрутяваме, но не винаги ни се получава. Унищожаваме абелировката, унищожи на Дивна пъзела, който бяхме взели за нейната игра в тук в хола. Но да, така или иначе този пъзъл не беше качествен, тъй че добре, че Праси го превзе. Сега ще ви кажа, че той има още едно ново предназначение. Именно ние си купихме нов диван и Пращо се опита да го унищожи него. Знаете предишния ни диван как изглеждаше. Справка. Тъй като този диван беше много пърпан вече, въпреки че постоянно беше завит с едни отделца, решихме, че ни е време за нов диван. Взехме си специален диван, който е с сменяеми покрития, за да може да сменяме въпросната тапицерия, ако Пращо отново я унищожи. Но да, намерихме начин Пращо да не унищожава дивана, именно той отново е покрит с одеяла. Въпросният пъзел има ново приспособление. Той е закачан отстрани, за да може Пращо да си дере ногтите на него. И също така същия този пъзел стои на вратата, защото Пращо през нощта дращи, защото е гладен. А защо е гладен? Да стигнем по същество до големия въпрос. Защото Пращо е гладен заради ревност. Нека сега да ви разкажа как като цяло разбрахме, че Праси ревнува. Как успяхме да се справим с това. Мисля, че сме успяли да се справим. Дано. Да започна историята всъщност от начало. И така, както казах, Пращо започна да сигнализира, че е гладен през нощта. Ама като ви казвам, че е гладен през нощта, означава да не по нашата врата, а по вратата на хола, ако е затворен в хола. Затова сложихме този пъзел, за да не може да се чува неговото дране. През деня също по хладилника, по няколко пъти на ден, по няколко пъти през нощта. Аз започнах да се усъмнявам, че Пращо има здравословен проблем. Като отбелязвам, че това се случи някъде, когато Дивна беше на около, може би, 5 месеца. Допреди това не е имало чак такива проблеми. Заведохме Праси на лекар, защото реших, че вероятно е хормонален проблем и си казах, котката не може да е гладна постоянно. Праси тежи около 7-8 кг, не, 7 може би. Много държах да го види специалист.
Бяхме на доктор. Доктора каза, че праси няма никакви проблеми и всички кръвни изследвания бяха нормални. Видя какво количество храна хапва, каза, че всичко е окей и ни отпрати вкъщи. Като тогава всъщност попитахме дали според него може би котото просто не ревнува от бебето, но ветеринарът каза, че според него няма как това да е така и е наблюдавал ревност от една котка само спрямо друга котка. Тоест, ако имаме бебе коте вкъщи, е логично голямото коте да ревнува от малкото коте. Така. Аз продължих да наблюдавам какво се случва и забелязах, че нещата продължават да се случват по този странен начин, пращо да е постоянно гладен. А нашата реакция беше, ми дай да го нахраним, щом е гладен, значи трябва да уважим този глад. В един момент се стигна до едно ядене по 4 палча на ден и съответно 2 през нощта, само и само праси да крутува. И след известен период на такова поведение, аз си казах, че трябва да взема нещата в свои ръце и да разбера какво наистина става. Това, което направих е да си пусна предаването My Cat from Hell или Моята котка от Ада по Animal Planet. Съвсем случайно, тъй като вкъщи гледаме Animal Planet, видях това предаване и в последствие разбрах, че има качени епизодите в YouTube канала на Animal Planet. За мен беше изненада да разбера, че наистина опасенията ми са се оказали верни и че пращо наистина ревнува от бебето, намерих няколко епизода, които много ми помогнаха да разкодирам това поведение на пращо. И разбрах, че праси симулира глад, само и само да получи нашето внимание. След като наблюдавах поведението на пращо и анализирах нашето поведение спрямо котото, забелязах, че допускаме една огромна грешка. А именно, логично, нашето внимание се беше пренасочило към Дивна. Ако до момента пращо беше центъра на нашия живот и всеки път, като се прибираме вкъщи, пада на гушкане, прегръщане на пращо, пращо се храни, играем игри, гушкаме се и така нататък, то вече всяко прибиране вкъщи, билото на Дими след работа или на нас след разходка с Дивна, имаше само едно здравей пращо как си или дай да погалим котото заедно с Дивна или котото гладно ли, дай да го нахраним. Сутрин казваме добро утро на пращо, вечер му казваме лека нощ, но не е също. И след като изгледах няколко ключови епизода на Моята котка от Ада, установих, че ние допускаме голяма грешка, именно да се държим с праси по-различно, отколкото допреди появата на бебето. И че даваме на праси необходимото му внимание само тогава, когато пращо сигнализира, че е гладен. Емилия пращо беше стигнал до извода, че за да му обърнем внимание, той трябва да покаже, че е гладен. В момента, в който установих това, признавам ви, почувствах се ужасно гузно. Казах си, днеска ще е котото, утре така ли ще се отнасям с Дивно, когато се появи второто ни бебе, някой ден, живот и здраве. И така, с Дими фанахме и измислихме план. Отново вдъхновено от въпросното предаване. А именно разбрахме, че за да удовлетворим на праси на нуждите и потребностите от любов, които ние по принцип му даваме, но вече не е толкова отявлено, му дължим посветено време само на него. И това, което се случи, е, че сутрин аз си игра с Дими. Взехме наново разни прасишки играчки, такива каквито сме показвали преди в клиповете, но и купени. Най-вече при нас това, което работи, е пръчка и мишка на връвчица. Нека ви покажем мишката с пръчката. Ето я, нашата най-успешна мишка на пръчка. И започнахме сутрин да си играем с праси, всяка сутрин на тази мишка. Това, което установих за успешната игра, защото и бебето Дивна и то участва в играта, е, че е най-добре да има препятствие, зад което мишката да се крие. Най-често една от тези кутии на Дивна, т.е. слага се на земята, тя ще сложа ето тук, за да може да видите. Слага се на земята и мишката заобикаля около това нещо. Праси вижда, че мишката се появява и изчезва. И във всеки удобен момент праси я сграбчва. Между другото, колкото по-високо е препятствието, толкова по-добре. Използваме и възглавници, използваме други кутии, обърнати наобратно. Праси се крие за едната кутия, мишката се крие за другата, праси дебне и ще ви покажа как всъщност се случва тази игра. Но да, установихме, че когато има препятствие, играта е много по-успешна по принцип. Дивна също прояви желание да си играе с пращо, вече знае как се ползва този уред и е много смешна. Как си играеш на праси играчката? Така ли? Как му мятаме на праси мишката? Праси да си играе с мишката. Айде мятаме. Така ли играем с на праси мишката?
На риболов ли си? На мишколов? И всъщност основната ни стратегия беше в началото на деня да изхъбим на праси енергията и ако имаме възможност и желание, вечер да го повторим същото. Тоест, провеждаме една 15-20 минутна игра, която е изцяло посветена само на пращо. Съветът спрямо онова предаване, което ви споменах, беше тази игра да се случва преди храненето, за да можем да симулираме по този начин лов преди ядене. Както знаете, котката е все пак е хищно животно. Представяме си, че нашите котки са едни мини лъвчета, които имат нужда да ловуват, за да се чувстват добре, за да се чувстват фит, така да се каже. И съответно е логично, след като котето си поиграе, да получи храната си и да усети, че все едно си е заслужило храната, като си е плячкосало, така да се каже. Не винаги го правим това нещо. И другата промяна, която всъщност въведохме, беше да променим на пращо режима. Той се храни вече 3 пъти на ден през 8 часа. Сутрин, като се събудим към 7:30-8, след обед към 4:30-5, не, към 3:30-4 и над вечер, преди да заспим, 11:30-12. Концепцията е, че сме сигурни по този начин, че няма как той да е гладен. В най-добрия случай е добре ловът с мишката и играта да се случва точно преди всяко хранене. Не винаги го правим, както казах, но откакто въведохме тези две така прости промени, а именно да си играем с котето и да го храним на точен час, поведението му се промени коренно. Сега тук има да добавя нещо. Ако котето ви буди през нощта, тук е процес на отучване. Това, което се случва, е, че ние закачихме въпросния пъзел, както ви показах на вратата. Ето го и самият пъзел. Той просто има заключени, ето тази дълга марганица. И всъщност се закача по този начин на вратата, за да не чуваме праси как дращи в хола, защото пращо спи в хола. Той никога не е спял с нас в спалнята, така че това не е нещо ново за него. И всъщност концепцията на пъзела беше да отучим пращо да дращи по вратата и да можем ние да не го чуваме през нощта. Защото, отново според същото предаване, 10 дена са необходими за това котката да се отучи, да яде през нощта и се наложи, за съжаление, пращо 10 нощи да си мисли, че ще яде, но да не яде. И наистина имаме невероятен успех. Той започва да дращи много-много рано сутринта, примерно към 5-6. И да, всъщност, това, което бях установила по време на ревностния период, беше, че пращо дращи тогава, когато аз кърме Дивна. Тоест, пращо явно усещаше, че Дивна яде и отгледа къде другото дете няма да яде. Да, някак си мисля, че успяхме да регулираме всички тези процеси. Та това е, приятели, нашия опит с ревността на пращо към бебето. Надявам се клипа да е бил полезен, особено за млади семейства или хора, които имат детенце и наблюдават промяна в поведението на котето си. Като цяло съветът е този. Не дейте да неглижирате домашния любимец, когато се появи нов член на семейството, защото се отразява пряко на поведението му. И така, надявам се да ви е било интересно и полезно. Натиснете палец нагоре, ако е така, ако не сте се абонирали за този канал, направете го, като натиснете бутона subscribe и натиснете камбанката също така, за да получавате известия. Оставете ми коментар с вашия опит по темата, ако сте се сблъсквали с подобен проблем. Не забравяйте да участвате в Instagram играта, която споменах по-рано в профила на пращо, ви очаква тя до края на месеца. И така, ще се видим другата седмица отново. Чао и до скоро! Yeah.